това за ауто, брат, дето луха много, нали се сещаш? Хей! Аз съм килата AMG Studio, големия Гео Милев там. Това ми нещо, тъй като ме гледаш, развиш и от къста нагоре съм в сняг, от къста надолу на плаж, бе, майка. Пимп ми, бейби, пимп ми. Банско, здравейте на всички, майка, аз съм килата и съм готов директно от Варна да открием сезона в Банско тази година, бейби. На 3 декември ще празнуваме рождения ден на Лора Караджова заедно с мен на пулта в клуб Оксижен в Банско, бейби. После ще се видим, само секунда, погледам от телефона, после ще се видим на 10 декември пак в клуб Оксижен, след това на 24-ти бъдни вечер, като едно голямо семейство всички ще излапаме кой който носи копчетата за балтони и на 31 се разцепваме с Лора Караджова заедно, специално за вас в клуб Оксижен в Банско, бейби, специално за Данито майка, за Явката майка, за Никито майка, за всички да ще се видим там и мацките готвените от Оксижен. С кеми там килата, бейби, клуб Оксижен Банско 2011-22. Найси! Аре, майка! Къде са му колелата? Има трева, има хаш, има бом-бом-бом-бом. И аз и ти сме на най-якия купон. Има трева, има хаш, има бом-бом.